Преди много години за кратко живеех с моят добър приятел Бен на една тиха улица в Нортвил, Мичиган. Не беше най-добрият квартал. Всъщност, изобщо не беше хубав квартал. Беше сив и занемарен, потънал в мълчание, сякаш времето беше забравило за това място. Но въпреки това цената беше неустоима за двама мъже като нас, които едва свързваха двата края. С Бен се познавахме откакто бяхме 9 годишни. Работехме на едно и също място, прекарвайки повечето си време заедно и когато решихме да живеем под един покрив, това просто изглеждаше като правилното решение. След време разбрахме, че е трябвало да погледаме по-внимателно къде се местим. Още първи ден осъзнахме, че странната зловещо изглеждаща къща отсреща с обраслите треви и дивите непригледни храсти бе напълно изоставена. Нямаше живот в нея. Тъмните й прозорци зееха като празни и очни кухини. Когато се вгледахме по-добре, осъзнахме нещо по-неприятно. Много от къщите в квартала също бяха изоставени. Как така не бяхме забелязали това по-рано? Дори върху оградата на тази къща имаше графити, безразборни черни и червени дръскотини, които приличаха на обезобразени лица. Съседите ни от трета страна бяха много странни. Дори не желаяхме да се доближим до тях. От другата страна живееше един старец. Мъж с дълга сива коса и брада, който приличаше малко на някакво хипи. Казваше се Марв. На пръв поглед изглеждаше дружелюбен, но имаше нещо в него, което ни караше да се чувстваме спокойни. Очите му бяха празни, лицето му беше безизразно. Когато го заговорихме, той говореше бавно, разтягайки думи, сякаш беше отвикнал да води разговори. Един ден, докато разговаряхме с него, го попитахме за онази къща отсреща. Изоставена, отвърна тя. Била е такава, откакто се помня. Същата вечер, когато слънцето беше почти залязло, седяхме на предните стъпала на къщата и пушехме. Просто си говорехме глупости. В този момент усетих нещо в стомаха си. Пронизващо ледено усещане, което ме накара рязко да се изправя. Бен ме изгледа странно. Какво има? Не можех да откъсна поглед от прозореца на втория етаж в изоставената къща. Посочих с пръст. Виждаш ли това? В горния прозорец. Някой ни гледаше. Едно лице. Не бях сигурен дали е мъж или жена. Не можех да разбера дали беше млад или стар. Стъклото беше твърде замъглено, но очите бяха там. Те ни гледаха. Бен погледна натам, но в момента, в който го направи, лицето се отдръпна и изчезна. Той пребледня. Чакай, това не беше ли... Не можах да довърши изречението. Бях сигурен в едно. Някой беше там вътре в тази къща и ни гледаше. Изтичахме бързо, за да кажем на Марв. Видяхме го да гледа телевизия през прозореца, но когато почукахме, той не отвори. Стояхме и гледахме през стеклото, а той просто стоеше там. Очите му не помърдаваха от екрана, сякаш не ни виждаше. Или сякаш се преструваше, че не ни вижда. Не знаехме какво да си мислим. Какво по дяволите се случва? Прошепна Бен. Тогава той изтича обратно в нашата къща и се върна с мачетето си. Ще влезем вътре, каза той. Това беше грешка. Когато се стъмни, ние прекусихме улицата и се отправихме към задния двор на къщата. Бен с един удар слуши дъската, която държаше задната врата и влязохме. Въздухът вътре не миришеше просто на прах. Имаше нещо гнило. Фенерчетата ни осветиха мръсните износени подове. По тях нямаше никакви следи. Никой не беше стъпвал тук, или поне така изглеждаше. Проверихме всяка една стая на първия етаж. Всички бяха празни. Накрая стигнахме до стълбището. Точно когато започнахме да закачваме нагоре, го чухме. Стъпки. Бързи и тежки бяха над нас на втория етаж. Някой тичаше към стълбището. Бен изкрещя. Изхвърчахме оттам без дори да се обръщаме назад. Когато стигнахме до нашата къща, спряхме на тротоара, задъхани и разтреперени, и тогава го видяхме. Марв стоеше напълно неподвижен, с празен поглед, без да прави нищо. Тази нощ никой от нас не заспа. На сутринта не мислехме дълго, събрахме багажа си и си тръгнахме. Казахме на хазяина, че местоположението ни е прекалено неудобно. Той не изглеждаше особено изненадан. Когато напуснахме къщата, не се обърнахме назад. Не знам дали онова лице беше реално. Не знам дали някой беше там. Но съм сигурен в едно. Марв знаеше повече, отколкото казваше. Може би знаеше твърде много. На територията на университета ми има няколко изоставени общежития.
Стоят там като празни и изгнили чурупки от една отминала епоха, в която коридорите им са били пълни с живот. Но сега те са мъртви. Заключени с избити прозорци и дъски, заковани отвътре, за да попречат на любопитни студенти да се промъкват вътре. Но знаете ли какво се случва, когато някой му кажат "не влизай тук"? Той влиза. От години се носят слухове, че тези общежития са обитавани от духове. Че там се случват неща, че нощем някои хора чуват гласове, виждат сенки, усещат дихание върху кожата си, докато минават покрай къщата. Аз не вярвах в това, но също така не можех да устоя на изкушението. Трябваше да вляза. Не бях подготвил сложен план. Нямаше нужда. Изчаках всички в общежитието да заспат. Измъкнах се навън и се насочих към изоставената сграда, избягвайки камерите и охранителите. Със себе си носех малък лост, защото, нека си го кажем, вратите на тези места рядко се отварят сами. Стигнах до общежитието. Беше огромно, мрачно и високо. Всяко стъкло беше или счупено, или залепено с дървени плоскости. Намерих един прозорец на първия етаж, който изглеждаше като най-лесен вход. С няколко удара с лоста изкъртих едната плоскост, отместиха и се вмъкнах вътре. Някога това място е било дом на стотици студенти, сега беше само празни стени и тишина. Имаше легенда за това място. Всички говореха за мазето. Там някога се намирала пералната на общежитието, но някаква мистериозна сучка преди години принудила администраторите да я запечатат. Никой не знаеше защо, но се говореше за нещо станало там долу. Аз бях тук, за да проверя. Извадих телефона си и включих фенерчето. Батерията ми вече беше на около 40%, но се надявах да ми стигне. Тръгнах надолу по стълбите. С всяка стъпка въздухът ставаше все по-студен, по-гъст и по-миризлив. Вратата към мазето беше отключена. Поколебах се за миг, но после я отворих. Влязох вътре. Беше просто една стая. Нормална празна стая. Погледнах към отсрещната стена. Имаше друга врата. Вероятно води към някакво складово помещение. Реших да вляза. Отворих вратата и спрях. Подът беше червен. Не говорим за стара ръждясала боя. Беше прясно, мокро и лепкаво. Миришеше на желязо. В центъра на стаята имаше шахта за оттичане, но беше запушена. Наведох се по-близо и иззърнах нещо между решетките. Косми, късове месо, тъкани. Стомахът ми се сви. Вдигнах поглед нагоре и тогава го видях. Пентаграм, изрисуван с черна боя върху тавана. Беше голям, гледаше ме и в този момент нещо се размърда въгъла на стаята. Не бях сам. Хукнах обратно през вратата, като не я затворих след себе си. Препънах се и паднах по стълбите. Охлузих коляното си, но продължих да тичам. Изскочих през прозореца, през който бях влязал и не спрях да бягам, докато не се прибрах в стаята си. В онази вечер не можах да се спа. Лежах в леглото парализиран. Все още можех да помириша желязото. Очите ми горяха от ужас. Какво беше това, което видях? Беше ли истинско или нещо ме наблюдаваше през цялото време? Някъде по изгрев слънце за пръв път затворих очи. Когато се събудих, стомахът ми се сви от страх. Под вратата ми имаше бележка. Издърпах я бавно, сърцето ми блъскаше в гърдите. Разгънах я, на нея имаше само един въпрос. Хареса ли ти това, което видя? Написано с ярко червено мастило. Но когато докоснах мастилото с пръсти, то все още беше влажно. На 16 години съм и живея в малък квартал, където всички се познават. Всички, освен съседите ми, защото нямам такива. До моята къща от другата страна на дървената ограда стои изоставена сграда. Но не е просто стара къща. Тя е празна, мъртва и забравена. Не знам защо градът никога не се е опитал да се бори или да ремонтира. Никой не говори за нея, просто стои там, като черна тупка, която поглъща светлината, звуците и времето. През деня не изглежда като нищо страшно, но през нощта нещо се променя. Сякаш има нещо вътре. Понякога в горещите нощи, когато оставам прозореца си отворен, чувам шумове, тихи и далечни гласове, сякаш шепнат, а понякога и стонове. В началото си мислех, че може би са тинейджери, които се вмъкват вътре в къщата. Или може би някакви бездомници, които са намерили убежище в нея. Но никога не съм виждал никой да влиза и никой да излиза. Тогава дойде онази нощ. Беше четвъртък вечер през юли.
Бях сам вкъщи. Стоях на леглото си и играех видеоигри, когато изведнъж нещо ме накара да спра. Един странен звук. Все едно светът замръзна за секунда. Спрях звука на телевизора и се заслушах. Тогава го чух. Писък, кратък и смразяващ. Излезе от изоставената къща. Сякаш някой вътре беше извикал от болка или от ужас. Беше тихо, прекалено тихо. Нещо вътре в мен ми каза: не отивай там, не бъди глупав. Заключи вратата си и се скри под завивките. Но нещо друго, онова друго мрачното, любопитното, глупавото, настояваше да проверя. Взех въздушния си пистолет, който много приличаше на истински, и прескочих оградата. Задната врата на изоставената къща беше отключена. Знаех това, защото вече бях влизал тук преди години. Само че този път беше различно. Когато отворих вратата, усетих тежък, горчив и гнил въздух. Мирис, който не бях усещал преди. Напомняше ми на старо месо, което е стояло прекалено дълго навън в жегата. Стиснах оръжието си и направих няколко крачки навътре. Първият етаж беше празен. Гледах във всички посоки. Нямаше никой, но не беше напълно тихо. Чуваше се нещо, едно скърцане, ритмично и бавно. Идваше сякаш от мазето. Стоях на върха на стълбите. Бях светнал фенерчето на пистолета си и го бях насочил надолу. Исках да си тръгвам, бях на крачка да избягам, но любопитството ме убиваше. Стъпка по стъпка слизах надолу. Скърцането ставаше все по-силно. И тогава светлината ми улови нещо. Стол, люлеещ се стол. И сякаш някой седеше в него. Бях застинал. Фенерчето ми светяваше само задната част на главата му. Имаше коса, дълга, рошева, сиво-черна коса. Столът се поклащаше. Тогава светлината ми спря върху нещо друго. Ръце. Но те не бяха нормални. Кожата им беше сивкава, сбъркана и болна. Изведнъж олещият се стол спря. Главата на човекът бавно започна да се обръща. Не останах за да видя лицето му. Просто избягах. Изхвърчах от мазето. Спрях само за секунда, за да затръшна вратата. Затичах се към двора, прескочих оградата и се втурнах в стаята си. Заключих вратата. Стоях задъхан с гръб към стената. Не знаех какво беше това и не исках да знам. Прозорецът ми беше все още отворен и тогава го чух. Дишане. А не идваше от вътрешността на къщата ми, идваше отвън. Погледнах през прозореца и замръзнах. На същия етаж, в другата къща, точно срещу моя прозорец, някой стоеше и ме гледаше. Широко отворени очи. Дръпнах завесите, извадих телефона си и се обадих на полицията. Те претърсиха изоставената къща, но не намериха никого. Нямаше следи от обитатели, никакви вещи, освен един единствен люлеещ се стол. Стоеше в средата на празния прашен пот на мазето. Напълно неподвижен. Прозорецът ми винаги беше затворен след този ден. Понякога в тишина на нощта все още чувам скърцането и знам, че ако погледна през прозорецът, той ще бъде там и ще ме гледа.